Здравейте и добре дошли в новото видео. Аз съм Даниела, а пък Ивайло е зад кадър. Какво ще видите в днешния влог? Нямам никаква представа, защото било изненада, казаха. Като аз имам някакви предположения. Вие най-вероятно вече сте видяли от интрото на видеото какво ще правим в този влог, но на този етап не разполагам аз с тази информация и сега ще се опитаме да стигнем до причината, първо за влог и второ на нашите действия този уикенд. Да започнем от това, че е събота, по обяд, в момента е 12:18 часа и преди няколко седмици Иво ми каза да не си планувам нищо за единия ден от уикенда. В последствие плана се промени и каза да не си планувам нищо за 2 дни от уикенда. Като по неволя разбрах тези дни, че там, където отиваме уикенда, ще бъде с преспиване. Тоест, няма събота срещу неделя да си спим вкъщи. До тук добре. Друго нещо, което си е лично мое разсъждение, е това, че... Тя има и разсъждения. Те по принцип не водят до нищо хубаво моите разсъждения. Другото, което мисля, е това, че на база на досегашния ми опит с моят партньор, е това, че в момента е 12:20 часа и ние най-вероятно ще ходим някъде извън София, защото няма да спим вкъщи. Но може би не е толкова близко самата локация. Може би е близко, всъщност самата локация, защото все още ние не сме под пара и напрежение да тръгваме. Както сме по принцип, ако трябва да ходим на някакво по-далечно разстояние. Така. Сега. Имам няколко предположения и можем да започнем с... Може ли да имам 3 опции? Не може, ама добре. Добре, може ли да имам 3 опции, които е и третото ми предположение също да се зачита за правилно. Добре. Интересен фейс. Добре. Така, на базата на информацията, с която разполагам, имам и още една информация. Тя е, че трябва да сме спортно облечени, трябва да имам слънцезащита и да дойдеш. Да. Добре, това е информацията, с която разполагам. Разсъждавах да качваме някой връх, ама трябва да е някакъв скромен връх. Щом е 12:20 и ние още сме тук и няма да тръгваме скоро. Те в България всичките върхове са скромни. Да, няма да качваме Килиманджаро. Точно така. Добре, в графа какво няма да правим? Няма да ходим до Мачу Пикчу, на Килиманджаро, нищо. Нито Монт Блан. До тук добре. Въпросът е какво ще правим. Добре, като се има на предвид, че ние тръгваме, нямам представа кога, но все още не сме тръгнали, 12:30. Ще спим някъде. Може би нашата активност е днес. И първото ми предположение е ще яздим коне. Не. Добре. Ще ходим някъде на каяци. Не стигат ми опитите за убийство на каяк с теб. Имаме едни опити там с едни каяци, но това е друга история. И третата ми опция... Не знам. Не! Ти не си казал. Третата ми опция е, че... Така. Третата ми опция е, че... Ще отидем някъде... На Малдивите. Не, защото има само уикенд, защото само полета ни е толкова. Да, верно, че така беше. И до Малдивите няма да ходим. Третата ми опция е, че ще отидем на някой връх или на някакво красиво място, да гледаме залеза и така. Това ми бяха опциите. И дай не. Да. Да.
Това е част от нещата, които ще правим. Ще ходим навръх и ще гледам залеза. Добре. Ще си правим пикник по залез. Ще си правим пикник по залез! Тут много време го чакам това да се пречупиш и да го предложиш. Добре, къде отиваме? На Черни връх. Ще спим? Горе на това? На хотел? Морени. Морени? Да. А на сутринта ще станем за изгрева и ще отидем до Камен. А ще гледаме първо залеза? Ще гледаме първо залеза на Черни връх и после изгрева на Камен. Да, харесва ми. Това е плана явно. Няма да ходим на езда. Аз бях доста... Много се надявах да е езда или каяци, но и това много ми харесва. Гледам нагоре, защото Ивайло е там. Добре, харесва ми. Много яко, благодаря ти. Супер, ще се видим след малко. Взехме всичко, което ни е необходимо, направихме едно леко пазарче, подготвихме се с хапване, вечеря, междинни хранения и се запътваме към хотел Морени. Аз отивам да дорециклирам разни работи и Ивката да ме вземе. Ще се видим горе. Аз съм много приятно изненадана, че минахме много леко покрай ремонтите в Драгалевци. Да, просто защото сега е лято и никой не ремонтира нищо. Това е истината. Просто има затворени улици и ние си ги знаем. В коя стая сме? 204. Здравейте! Виж каква табуретка! Да видим единственото нещо, което подреди Дитка. Всичко останало е сухо. Ама аз го подредих, ама ти го сложи в торбата после. Ти изглежда сухо и това. Ти си готов да ме обвиниш във всичко. Готов съм, на момента. И да ти изям шоколадчето. Ти не го ли изяде вече? Не, ти го. Това е твоето. Добре, плана за сега е, в момента е 3:32. Да преподредим раницата, да оставим само неща, които ни трябват за сега и за нашата скромна вечеря на върха. Скромна? Тези 4 сандвичета струват около 40 лева. Много скромно. Авокадо. Това се нарича инфлация. Авокадо. 6 лева. 3 консерви рибатон 20 лева. Пълнозърнести биотортили около 4 лева. Тук сме на 31. Лимонче около левче 32. Какво друго има вътре? Така, толкова 32-35 лева са. И тази скромна вечеря. Тази скромна си ромашка вечеря. Както разбрахте. Добре. Подготвяме си раницата. След това може да тръгнем. Предлагам. Аз последния път, като качвах Черни връх преди 10 на дни, по време на работната седмица, го взех хотел Морени, Черни връх за 1 час. Но ние няма да си даваме толкова зор в момента. Но аз съм с контузия на колената, нося си на коленки. Sport Vision, ако искате да разберете за тях, може да има реклама, може да свържете с нас. Ако не, си ги купете откъдето си искате. Трудно Sport Vision ще се свържат с нас, защото те не знаят да съществува нито ние. Ние имаме 4 последователя максимум. Може да ги изредим поименно. Не дей. Моля? Не дей. Няма да. Нека покажем с какво катерим. Това са обувки. Саломон. Продължаваме с чорапи My Protein. На коленки Lonsdale. На коленки за кой? Какво за кой? За кой? За двата крака. Не, за кой? За мистер Травма. Екипчето ни е на Under Armour. Чантата ни е на North Face. Казвате си, това е доста. Аз казвам, много опции за реклама. Свържете се с нас.
Тъй, стигнахме върха. До сега си търсим някое хубаво местенце да седнем на завет, да си починем и да чакаме прекрасния залез. Очаква се един прекрасен залез. С всичките тези облачета ще бъде забележително, сигурна съм. Кой разбира, тук се спира. Юто? Айде! С Юто? решихме да направим ранна вечеря, за да може да ни слегне храната и да ни е по-леко слизането надолу. Пък и защото съм гладен. Не си френско гроздо? Не. Я искам да го пробвам. Изглеждаше си гадно. Френско Казах грозде ти, е не го много взимам. полезно. Казах ти да взема от микса без френско грозде. Не. Ти каза да вземем от микса без... Червена боровинка. Точно така. И ние взехме от микса без червена боровинка. Знаеш, френското грозде е изключително полезно. И ние в нашата бъдеща къща ще си имаме френско грозде. Започваме, слизаме. И извода е, че един последен леер, като ветровка, не беше излишен. Казах ти. Казах ти. Не си. Така не съм. Yes, той си призна. Но дали нещо ще чувате? Но нищо не губите. И да не чувате. За още безполезни съвети. Чувайте ли? Добре. Много е красив залез за днес. Черпя ви с него. Хванахме в влога, но имаме куче. Пипнато и в този влог. Не съм се оставила така спокойно. Еха. Старче? Как е? С наколенки. С здрави стави е по-добре от на коленки. Тези силуети на Витоша и със светещата София. А ето там, онази светеща точка, средата, която е в момента, според нас са други овци на залези, които си тръгват от Камендел. Нищо чудно да се засечем долу на лифта и на поричката. Стана време да слагаме челниците, защото всъщност се вижда повече отколкото на камерата, но да. По-добре ще сигурно ще е с челник. Ти си моето сърце. Това беше от нас за тази вечер и ще се видим в сутрешната емисия в епизода Овци на изгреви. Ние сме 5:12, тръгваме от хотел Морени, а навън вече е красиво. На пътя не е страшно, но ние сега сме се запътили към гората на безстрашните. Харесва ли ти? Гората на страха. Не, гората на безстрашните. Който е ходил до Черни връх или до Камендел и е минавал през тази част до хотел Морени, знае за какво става въпрос. Но знае за какво става въпрос, ако е ходил на изгрев, залез или си е тръгвал късно и знае за каква
тъмнина става въпрос. Както каза един човек вчера, там е тъмно и през деня.